Здравейте, приятели на Поверително от кухнята. Намираме се в Банско, горе на високото на Бандеришка поляна. Ето виждате за какво става въпрос. Скиори. До сега бяхме на кабинковия лифт и сега в момента търсим лифта за връх Тодорка да отидем. В момента сме на Бандеришка поляна. Ето виждате за каква красота става въпрос. Вали адския сняг, температурата на въздуха е около минус 12 градуса. Надморската височина е 1800 метра. Пълно е с скиори, скоро се очаква световното първенство по ски. Ето виждате за какво става въпрос. Тотална гледка. Тук май някой се е ударял. Полицейската шина. Оп! Ние къде сме? Ето са заради, че трябва да пътваме, не къде чува. Ама ние... Да отидем да имаме другите, попиши и тогава да се качим. Ето виждате, приятели, уникално е, уникално. Просто има адски много хора. Всички карат ски, само ние вървим. Защото не можем да караме. Уникална гледка. Леко ще му обръснеш. Ето тук има още писти. Е, сега ще се качим по пистите нагоре след малко. Чао за сега!